Плюс-минус по нова и Радио Нова Нюз продължава. Орлин Павлов става инспектор Жавер в българската постановка на хитовия мюзикъл Клетниците. Премиерата е в началото на декември. За новото предизвикателство Иво Тодоров разговаря с Орлин Павлов и с директора на операта академик Пламен Карталов. Мюзикълът Клетниците се играе на световните сцени вече 35 години. Създаден е по едноимения роман на Виктор Юго. Според официалната статистика до днес над 120 милиона зрители са гледали този мюзикъл. Игран е в 52 държави на 22 езика. От никой ден и българската публика ще може да гледа Клетниците. В една от главните роли на инспектор Жавер се превъплащава Орлин Павлов. Ново предизвикателство в твоята кариера, мюзикъл. Как се чувстваш? Чувствам се страхотно, че съм част от Клетниците и изключителна продукция, която, доколкото разбрах, маестро Карталов искал много отдавна да сбъдна тук в България, ето че сега имаме този шанс. Имаше много тежък кастинг преди, може би 6 месеца. Много сериозно се подготвиме, изключителен декор, много интересни неща научавам, защото за първи път работя с оперен режисьор и е наистина много голямо предизвикателство, както каза ти. Какво е различното в пеенето в мюзикъл? На първо място имаме много голяма сцена, имаме оперна сцена. Всичко е много по-голямо. Няма просто дума, която да изпееш, която да няма смисъл. И абсолютно всичко естествено трябва да минава през актьора, през човека. Как се чувстваш в костюма, с перуката, пресъздавайки една друга историческа епоха? Интересно е, безспорно. Успяваме всички да се потопим вече няколко месеца в много тежки репетиции и вече когато всичко започва да отива към своя край, т.е. към самото начало да стъпи на сцена, настръхваш веднага, щом излезеш на сцена и щом чуваш оркестъра. Това е едно от заглавията, което много отдавна трябваше да се появи в България, но ето дойде времето и българската публика след 52 постановки по света да бъде и в България. Разчитаме на едно кинетично действие, в което наистина динамиката, бързите промени, ракурсите на взаимоотношенията много екстремно се редуват. Често пъти имаме няколко секунди действие или епизод, той преминава в друг, сменят се бързо костюмите. Това е всъщност марката на мюзикъла и моята естествено да доближа най-близко до тези примери и образци, които този мюзикъл заслужава. Щях да го правя преди 32 години, но той не можа да се случи тогава. Бяхме трети в света по разрешение на лиценза. Ето, времето дойде. Напоследък в София се поставят много световни заглавия от жанра мюзикъл. Дали това според теб е начин за привличане на по-млада аудитория? Ако е така, ще бъда много щастлив, но това е шанс и естествено много голямо предизвикателство и за публиката, защото ако тя не е стъпвала в операта, никога не е влизала в операта, това е един страхотен момент и така шанс е да влязат в операта, разбира се, да чуят мюзикъл, но аз мисля, че подобен мюзикъл в такъв мащаб не е правен в България, така че заповядайте от 6 декември в Националната опера и балет. Мюзикъла е едно популярно жанрово предизвикателство за всеки театър, а и за публиката на първо място. Много е важно избора на състава, който най-точно да се идентифицира с задачите на характера и ролите на изпълнение. Ние успяхме да намерим наистина един прекрасен баланс с участието на фирмата, която дава лиценза, така че всичко е под контрол. Много ви благодаря, успех желая. Благодаря ви. Плюс минус за днес. Следим отново утре.